Зелиш, май са ме ожилили. Погледни. Не, нищо не се вижда. Ръцете ми се подуха, ето. Виж. Не, нищо им няма. Ти си голяма паника. Една пчела, какво толкова? Как си получил диплома, Мустафа? Той има алергия. Последно щях да умра от ожилване. Ако не ме бяха завели в болница, сега нямаше да съм тук. Мислиш, че играли? Какво? Не, едва ли е игра, но преувеличаваш. Искаш вниманието да е все върху теб. На това безлюдно място, че е внимание да привличам. Лут ли си? Мустафа, стига. Заради теб стана какво ли не. Заради мен? Заради теб, разбира се. Заради теб. Аз ли оставих яхтата и скочих? Аз скочих. Скочих заради Зелиш. А ти защо? Зелиш ми каза така? Стига! Защо не изключи двигателя? Мислех за друго. Боже. Сам ли излиза в морето? Не, аз управлявам яхтата. Но каза, че ще е с приятелка. Освободи ме. Ясно е защо ме затрупа с толкова работа. Яман е искал да остане насаме с Зелиш. Момент, нека разберем какво става. Мустафа, За мен не е проблем той да не се засегне от това. не се удави във водата. Тук ще умре. Хайде, направи нещо. Дишай бавно, хайде, дишай. Ако дишаш бързо, отровата ще отиде към сърцето. Мустафа, той не може да диша. Чакай, не ти казах да умираш. Дишай бавно. Бавно. И брой. 1, 2... 1, 2, Брой на ум. 3, 4. Пет. Добре. Добре. Казвам го със съжаление. Кажи де. Не е ожилен. Опитали са се, но не са успели. Сигурен ли си? Да. Не, лъже. Ужили ме, знам. Виж, ръцете ми са подути. Не, нищо не виждам. Същите са си. Не, няма проблем. Лекарството е готово. Глупости. Така съм учил. Ти ли? След като не можеш сам, кой друг е тук? Глупости. Стига глупости. Стига, без глупости. Зелиш, бих ли го искал от теб? Глупости. Не, но ти се притесни. Не съм се притеснил. Но не разбирате ли? Не искам да умра за